Център имаме новина. Николай Бареков! Заедно с него в студиото влиза патриотът и най-неудобен български парламентарист Димитър Байрактаров. Започва Бареков и Байрактаров без цензура. Здравейте от нас в студиото на Бареков и Байрактаров без цензура в една приятна съботна утрин. Добър ден, уважаеми зрители, от студио 1 на телевизия Евроком в парк Хотел Москва. Така се казва, колега. За всички русофили да е ясно, че предаването се излъчва от парк Хотел Москва. Намираме се в края на една много интересна интензивна седмица, която се определяше от две, за съжаление, едната от които абсолютно трагични и злощастни новини. Аз бих искал да започнем с коментар за това. Защото случая с убитата Виктория от Русе, Маринова, журналистка, те е по-скоро телевизионер, гръмна точно след като свърши нашето предаване, ако си спомнеш. Точно след предаването, в което изнесохме за пореден път интересна информация. Това, което ми се иска да отбележа за този случай, е, че се случи една подмяна, която лично мене ме дразни, и това е една подмяна на два изключително болезнени проблема за българското общество. Никой не може да каже, че Бареков и Байрактаров не са едни от стожерите, да не кажа единствените останали, на журналистиката без цензура, защото цензурата в България е феноменална. Тръгваща от парламента на Република България. Точно така, със забранения достъп на неудобни журналисти на изпращане на писма за подмяна на журналисти. С обиди, с какво ли не, с закани, ако щеш. Току-що разбирам от колегата Байрактаров, че сега е заплашван в градинката пред парк Хотел Москва заради негово разследване. Да, за популярна банка. Една много странна формация, която хем не е банка, хем се казва популярна банка Пеков, в която потънаха вложенията на хиляди бургазлии и чийто съдружник се оказва един действащ към момента, по-точно едноличният търговец към онзи момент и действащ към момента вице-премиер. Разследването ще го започнем следващата седмица с много интересни документи. Явно някой много се оплашил. Става въпрос явно за голяма финансова далавера. Аз между другото винаги съм оценявал Валери Симеонов като